И здравейте! Здравейте, аз съм Тити404, а.к.а. Хрис. И тук при мен е Харито! Като той е с знака дете. А, Аз Харито не съм. Тапа. Да. Тук сме, да, това ми е първия клип. Най-накрая мога да снимам нормално с нормален фрапс. Сега, Който аз ти казах. да. Това е къщата ми отгоре. Сега ще ви покажа. Това е къщата ми, тук ми е фермата, това е хотела, там горе е къщата Следващия клип ще бъде трол vs трол и аз ще Да, там ползвам... е горе къщата на Хари. Аз ще ползвам Command Block. А това е конюшнята ми, тук е такова, тук е... Да, сега ще ви... Христо, на вас диамантите, ония трол е много як. Знам. Адски. Той ми е любимия. Вижте Е тук така, неща. минава си през онова Махни, бе, ще ми прецакаш клипа. Така, тук неща, тук неща. Абе, развит съм много, аз съм мега. Ето ще ви го докажа. Аз съм хъха Не гей. знам какво казвам, можем да снимаме, ще го рендвам. 50 часа. Не, към 2 часа. Не, един е. Един е. Един е. Аз се изкаренвах. И 10 минути се качва след това. Окей. Сигурно това ще е за клипа, ама зависи колко ще е дълъг. Да, моят беше 19 минути и 1 час се рендва. И 10 се качва. Това ще бъде за клипа. Ето един край подходящ. И... Да.